И така, хора, приключихме се с това нещо. Сложих си малко черни синки. Черни. И сега идва ред на устата. Как ще стане? Ползваме ето това. Това е най-чувствителното и най-тънкото нещо в гримовете. Защото това не е лесно. Отзавих съм. Най-много се чупи. Ето. Даже не. И чакайте сега. Чакай сега. Нещо като катастрофа стана. За мен това е най-тънкото. Човек, логика. Човек, логика мога тук отдолу да сложа. Ето тук смисъл. Където няма молив за устни. Това да мога да се сложа такова, бе. Мога да си сложа червило, бате, червило! Примал си. Не знам дали гримира това нещо. Ами хора, това ми е грима. Малко грозно се получи, ама нищо. Чао, сега ще качвам клипове с танци.